Хора, днес снимам на Майнкрафт. Добре, нека да почваме. Ми е най-новата, нека си създам нов свят. Така. Няма да пишем нищо в свят. Добре. Първо да вземем малко дърво. Почвам поредица на Майнкрафт. И да. Имам 3 почнати поредици. Мисля пак днес да снимам на близо бригади, но ще видим. Така. Позабрал съм малко как се прави. Как се играе на Майнкрафт. Макар е. Значи така се прави крафтинг. Така. Пръчки. Това беше от бялото дърво. Да, това беше от бялото. Иска да го направиш друг цвет. Чакайте сега си да направя така дърва. Оп. Добре. Чакай си направя една кирка. Добре, готово. Дай си взема едно цвете. Хубавото е, че тук може да се тича. Го направих, че вече може да се тича. Добре, нека вземем камък, си направим по-хубави неща. Една кирка и един меч и една брада. И толкова сега още 2 да взема. Можем къщата да да. Да, така става. Да, така е по-добре даже. Сега копаме там. Тук как се правиха? Това бе. Фалшивите въглища. Ще направя една факла. Добре, така, още малко сам да копам. Да, така ще. Нека си сложа крафтинг тейбъла. Паша да пестя. Дай си направя една така врата. Така. Пръчки. Така. Опс. Сега хора. Добре. Така. Сега трябва да намеря овце. Тук само да си направят фалшивите въглища, или то няма тук. Торч, стик. Чаркол. Как се правиш чаркол, бе? Като изпика дървото и май се получаваш. Дай сега ще гледа. Не. Зря се. Зареш. Добре, сега накъде да чуем? Там. Там може да има такова. Кол. Но трябва да прекусим тази река. И мисля скоро да спирам с клипа, защото стана доста дълъг и мога да снимам само в 5 минути. Стане 4, ще спра. Добре, така. Надявам се ключето да ви е харесало и до скоро. Чао!